Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират. Влизаме с ритъм. Здравейте, здравейте, уважаеми! Точно 10 е. Стартираме седмицата с усмивки и заредени положително. Този уикенд така ни дойде малко подсилващо, даден и тласък. Сигурен съм, че ще имаме сили да прескочим тази седмица, направо да я прелетим и за няколко натам даже. Да. Добро утро и от мен. Понеделник сутрин започнах с чай и мед. Да, за което ти благодаря, но не за чая. Да, хубава енергична сутрин, енергична седмица наистина ни чака. Подготвили сме много интересни неща, както за нашите зрители, така и аз за теб, ти за мен. И сега започваме с първото интересно нещо. Добре, ти направо в дълбокото. Ами да започваме. Подготвила съм едно... Подготвила съм ти едно видео от моя уикенд. Добре. Искам да го видиш сега и после ще ти разкажа нещо. Супер. Нека да видим. След красотата на Троянския Балкан, реших да се отбия от пътя, за да се полюбувам на природата. Слизайки от колата, реших да тръгна боса. Както виждате, когато се ходи бос, това означава здраве, поне по моите разбирания. Намерих и някои билки, това не е билка, това е тревичка, но вижте колко е красива. Имаме шипка, имаме джорджан, имаме лайка. Можете да ги използвате освен за чай, така и за много вкусни госби. Обърнете внимание на нашата природа. Намерете време да се разходите сред нея, да поемете глътки чист въздух и да избягате от шума на града. Много готино, зареждащо. Да, ти избяга ли малко така в природата? Малко поизбягах, това Емили го беше снимала. Не, приятелка. Да. Както искаш. Помислих, че си върбувала и детето. Така да стане част от колектива, да добре, че помага. тя да ми показва някои неща на телефона. Да, след това добре, че ти, за да разберем ние за тия функции, защото аз се оказа, че моят телефон, освен зелена, червена слушалка и калкулатора, малко така не ползва много нещата, но пък има време, ще се отворя. Ма не набираш калкулатора да го... Понякога за аларма. Набирам, нали? не за аларма, за разговор. Така, чакам, то сметка ми извадила. Да, нищо не става. Исках да ти кажа за Джорджана. Да. Всъщност в днешния ден ще обърна внимание малко повече на билките. Но за Джорджана, освен, че на всички ни е ясно, че е много хубава добавка към ястията, българските ястия, така е и много лечебен. Може да се направи на чай и от този чай, когато се пие продължително време, се намаляват килограмите в тялото. Има много хубави действия и ползи върху тялото. Може да се направи чай от джорджан, който се кисне в 300 мл вода, след което пиеш сутрин преди закуска и вечерта. И така няколко седмици, 2-3 седмици, страхотен ефект на тялото. Препоръчвам го на всички и на теб. С мед. Искаш да кажеш? Да, благодаря ти за меда. После ще уточним с какъв мед да бъде. Добре. Ти току-що ми намекна, че съм дебел, нали, за да пия този чай от джорджан. Аз така го разбирам. Благодаря ти за така дружеското напомняне. Въобще не съм имала това предвид. Да, разбира се, шегуваме се. Знаеш обаче такъв, не мога да го кажа селски, но домашно приготвен боб, бабин боб, как някакси е по-различен, като има малко джорджан вътре. Да. Нали, просто и аромата. Размечтахме се сега, но ние сме малко на друга вълна. Ние сме по-модерни сега. Пастички, кафенце, нали, просто... Аз имам и късметче. Да? Я да видим, аз имам ли късмет? Имам и аз, да. Гледай, айде първо ти. Айде първо аз. Моето е радост. Най-хубавото. Ти си радостна жена, ето. А моето е благоденствие. И превод имаме prosperity. Нали, все пак е на английски за англоговорящите. Това е. Значи радост и благоденствие. Добре стартираме. Най-добре. Да. Като за понеделник, сутрин, аз го казвам сутрин, ти през деня, е много добре. Сега знаем, че и за тебе вече не е сутрин, защото си изпратила ученик рано-рано. Така е. Така че
Това не е лоша традиция с тези късметчета. Предлагам да си го правим всяка сутрин. Добре. И да си развиваме тема от късметчета или чак до там да не задълбаваме. Искаш ли за секунда само да те пренеса в моя уикенд от части? Да. Защото аз съботата, част от събота следобед ми беше работен. Също едно персонално видео към теб съм направил. А после ще ти разкажа и за неделята. Хубаво време беше и се възползвахме от това нещо. Дани, намирам се близо до Стрелча, където съм сигурен, че си бивал многократно с ансамбъла. Но за да видиш, че аз също обикалям кътчетата на България, а тук специално идвам доста често, тъй като един от пчелините ми е разположен близо до град Стрелча. Ето с какво се занимавам този следобед. Поздравяваме те с всички тия дами. Ако го ядосам, жилят точно в десетката. Точно в десетката жилят наистина, ако ги ядосам. Но виж какъв хубав поздрав. Персонално. От дамите за Дани. Виж как го измислих. Последните хубави дни малко не е добре за тях, тъй като не могат да изпаднат в това състояние на летаргия, на хибернация, което се подготвят за зимата, нали, да иззимува кошера. Хубавото време ги кара да излитат навън. Навън почти няма паша, даже направо няма. Тук там е от някое цвете, нали? То не е достатъчно за много кошери да осигури прехраната. И ако ти не им помогнеш с храна, те всъщност умират от глад. Най-баналната причина, днес, знаеш, отбелязваме и Световния ден на прехранването. Ето, че така, на нас не звучи като някаква супер елементарна причина, обаче така са устроени, да, така в момента е устроено и климат и ситуация, че ако ти не помогнеш, защото обикновено с нашето вмешателство ние и пречим, хората говорим, когато в природните процеси се намесим, но тук пчеларът трябва да помогне в момента с подхранване. Как се помага? Какво е това? Какво им даваш? Даваш им, първо си изпъваш фанелката, за да няма този ръб, после им даваш мед и по-скоро този мед, който са събрали в кошера, не го отнемаш да го извадиш, нали, им го оставяш. По принцип те се занимават с доста мед, трябва да могат да иззимят, така да се каже, нали, да си имат прехрана. Но там пък, където се добива манов мед в тези райони, той трябва да се извади. Не бива с манов мед да зимуват. Има си едни специфики, но най-сигурно е да им оставиш от меда, който те са си преработили и осигурили, да си стои в кошера. Не да си събрал всичко и сега да се чудиш с какви сиропи. Е много хубаво. Става и така. Интересно, да. Интересно. Близо до природата си бил и ти? Аз съм винаги, да. А в неделя? Винаги. В неделя също. В неделя малко градинарстване, пак там един такъв сериозен проект правим с Гала, който някак си подценихме сякаш началото. В един двор правим суха река, така наречена. Един елемент от камъни, сякаш старо речно корито. Едно време е пресъхнала реката. Той е около 40 метра обаче и около 2 метра широк. Нали? Не е така някаква пътечка да си. И постоянно има нещо за кръста, нали, коленете, знаеш. Пообаждат се, но пък това също зарежда. А пък неделя след обяд се върнахме до София, защото един проект, който Мари реализира сега, аз съм ти казвал за него, една сграда с много студия, помещения за различни сетове за снимане на постпродукции, за записване на музикални албуми. Имаше освещаване от един отец, много интересна среща имах с него. Супер различен човек, въобще не е такъв отец, който ти излиза в образа. Плюс това, нали, той е просто и много, много земен. Само да ти кажа, че защото имаше доста хора там от екипа, нали, близки хора, които се занимават с този проект. Половината бяха готови да се оженят веднага след проповедта, която той изнесе. Нали, просто какво трябва да се прави, кое е богоугодно и така. Готино, просто зареждащо, така че това е интересно да го срещнеш, да го видиш. Да, така е. Хубав уикенд, браво! Ти спомена тук за деня на прехраната. Да, днес е деня на прехраната. И сега се замислям, живеем за да ядем или ядем за да живеем? Замислял ли си? И едно време, знаеш ли как е било?
Едно време знам, нали, така в близкото минало, знам как е било, но това е малко неделимо е, ясно е, нали, не знам кое предхожда. Всъщност, за да живееш, трябва да ядеш. Не знам, аз специално не съм такъв чревоугодник, който нали, да е много претенциозен или пък много да подбира или много да издига в такъв култ храненето, което пък вкъщи някак си имаме представители на двата лагера. Жена ми е точно обратното. Тя има супер отношение към храната. Трябва всичко да е приготвено, като сме гладни, сядаме с нали, подредена маса, всичко да е така, не. Аз мога на крак, абсолютно. Так, да. Продължаваш. Някой казва, че отношението към храната е отношение към живота. Вероятно е така, но отношението към работа също е отношение към живота. Отношението към половинката също е отношение към живота. Нали, те са просто много елементи на един пъзел. Има една такава притча, която на Джузепе Гарибалди, мисля, че предписват, който казва да се роди, да изживее някакъв жизнен цикъл, нали, да яде, да пие и да се размножава, може и молеца. Нали, може всяка една гадинка, една баболечка. Да. Ти обаче трябва да направиш така, без значение какво ще ядеш, какво ще правиш, че този живот да бъде изживян. И няма пред просто календарно да го пребягаш там, колкото ти е писано, а да има смисъл да остане спомен, просто да си осмислиш съществуването. То нашето съществуване не се ли осмисли с това, че оставаме поколения след нас? Нали знаеш, че понякога следващото поколение, ние всички се молим да не е така, но следващото поколение всъщност не успява да надскочи или да излезе от сянка или нещо такова. Личното удовлетворение със сигурност е това. Нали? Имаш поколение, даваш всичко за добруването му, но, както се казва, понякога открита е топлата вода, осигурена е комфорта и просто няколко поколения наред, после линията е права, няма възход. Добре. Не си съгласна? Не казвам добре. Аз те питам, ти ми отговаряш, аз се съгласявам. Това е твоето мнение. Да, точно така. Затова питах за твоето. Да. Може би да. Става въпрос, че ние тръгнахме от прехраната. Изключително важно. Знаеш за гладуването и към днешна дата има такива страни, в които абсолютно бедстват, особено малки деца. Отбелязваме днес Световен ден на прехраната, така е казано. Тук не става въпрос за някакви пирове и какво се, чисто за биологично оцеляване, нали? Просто да се прехрани човек. Да. Така че нека се замислим, когато си блъскаме в кошниците и си фърляме от масата, нужно ли е и какво. Понякога просто се храним с очите ни. Искаме да има изобилие, да грабиш, да блъскаш. Няма нужда. Абсолютно няма нужда. Ние сме говорили с тебе. Колко ти е стомах? Колко на семейството, примерно. И аз съм го чувала това, за юмрука, да. Юмрука е на дете, Точно така, да. Айде на мене да са 4. Нали? Стига, не прекалявай. Ти каза, че трябва с Джорджа. Не съм казала. Чакай пак да обърна. Пак да се види тук. Обърни. Добре. Още един празник да отбележим днес. Ние така, като си заотбелязваме и то ни мине ни времето в... Ама нека да кажем. Така ли? Да. Добре, да кажем. Значи ден сега на военната авиация, на военно-въздушни сили или как точно да се формулира, не знам, но празник на авиацията и отбелязване на Деня на военно-въздушните сили. Днес, на днешна дата. Аз, между другото, Дани, виж колко красиво. Знаеш, нашия президент е военен пилот. Да. Аз имам мой познат военен пилот, който е пенсиониран вече. Както казват американците, different breed. Те са друга порода хора. Значи там има класове, нали, за да станеш ас. Вече това е висшата степен. И нещо един път разговаряме, един пътнически самолет лети, нали, виждаме. И аз го питам сега, от доста години не си зад уредите, зад руля или как се нарича там. И той казва, само ми трябват 5 минути и евентуално да ми се покаже, нали, конкретния, като птица ще го сваля да кацне. Аз съм завършил, казва той, да не помислиш, че аз. Завършил такова ниво, покрил такъв норматив, по-скоро то не се завършва ниво, в бурно море, в непрогледна тъмнина, да приземя изтребител върху кораба.
Значи това е Да, абсолютно все едно си завържени очи, само по уреди, съобразено с десетки фактори, климатични условия, мокра настилка и какво ли не, въобще аз не разбирам толкова детайлно, но това, щом правиш, значи ти всеки друг самолет ти е като... Да, аз сега искам да поздравя всички пилоти, български пилоти, да. защото съм много спокойна, когато пътувам с тях. Супер. Да. Действително, в София летището на времето е било военно летище. Защо то се прави там, в тази част на София, знаеш къде е? Извън София, защото там е изключително ветровито, почти през цялата година. Мъгли падат там, които няма на къде да се разсеят, ако ги няма силните ветрове. И е такова място, че е използвано за военно летище, на което са кацали самолети, за да не се вижда къде се каца. И само българските пилоти са можели да кацат спокойно, нали? И така нататък. Сега в днешно време, ако летя за някъде, предпочитам да е с българска фирма, с български пилоти, защото те знаят, там са се обучавали, знаеш, че доста по-лесно и могат да преценят нещата. Даже прибирайки се от Франция веднъж, не помня с коя фирма беше, не беше български пилот, му беше много трудно. Аз усетих, че му е трудно и не искам да усещам друг път, че му е трудно, затова се качвам. Това се пренася. Да. Това е, което сме си говорили с тебе и за пренасенето през камерата на зрителя. Ако тук се усети една несигурност, нещо неизчистено или някаква такава Така е. Нали, усеща се. Атмосферата не е както трябва, това нещо се пренася и през екрана. Но при нас няма никакъв шанс да стане това нещо. Ние сме си егати типовете. Обаче, това на една реклама ми напомни. Сега исках да кажа за българските пилоти, тъй като те работят не само в нали, българската компания. Не само в българската компания. Никога не разбирам, защото обикновено има поздрав от капитана, поздрав от екипажа. Това нещо как звучи, аз им чух, че той си натъпва устата с някакви бисквити, примерно, и почва да говори на микрофона, но отдалече. Нали? На още един език и тръгваш. И какво си разбрал? Ти как разбираш българин, не е ли? Освен това, Дани, преди да си ми отговорил как разбираш, нали знаеш, че винаги някой от тия типове, те са корави мъже наистина, нали, да отговаряш за толкова хора, управляваш такава машина, на някой все му е за първи път този полет. Откъде знаеш, че не е бил този с прибирането от Франция, това не му е било първото прибиране? Как? Няма научени, нали, изведнъж, защото ти имаш вече 200 полета. Малко е спорно тук, има си така адреналинче, когато летиш със самолет. Задължително, задължително. Аз допускам, че ти ги отиваш да си побеседваш с пилоти. Не, първото ми пътуване, ако знаеш какво беше. Какво? Пак беше до Париж. Сядам, то беше преди много години. Сядам и не се падам до никой познат. Ние сме 5 човека, да кажем, 6. Сядаме, така, слагам колана, тръгва и аз казвам, готово ли е? До мен са чужденци. И аз правя така. Готово ли е? А ние сме, просто засилваме по пистата. Нищо не е готово. Излитаме и аз започвам да пища. Като ненормална. Дойде едно момиче, каза, успокой се, за да не те преместим. За да следеш рязко. Докато не кацнахме. Не ми е любимото. Дръжте фронта, бъдете внимателни всички пилоти. За да бъдем спокойни и ние. Да са поздравени още един път и благодарим за тия усилия, защото ако има напрежение отпред, то се усеща и отзад. Като каза, излетял самолет и аз започвам, помня, ще кажа, започвам да повръщаме. Викаме, гати, ти още с първото излитане. Но понеже отбеляза така мекия тон на стюардесата, която те е предупредила, имаше вариант, Дани, това в десетката накрая ще ги разгледам тия интересни методи, но един от тях е първата опойка, и то практикувана доста дълго време, е с дървен чук. Тоест стюардесата можеше да дойде, един чук. Малко кацнахме. Айде, спри да крещиш. Ще го разискваме и това нещо, но пак така хуманно отношение, виж. Добра авиокомпания си избрала. Това за опойката ти го казвам, защото днес отбелязваме и Деня на анестезиолога. Празник за анестезиолозите. Изключително важно звено по време на операцията от целия екип. Решено е днес да бъде отбелязан техния празник, тъй като един от
началните опити на поставяне на пациент под упойка по време на хирургическа намеса е станал на тази дата. По-късно ще ти дам подробности. Не минава без куриози, нали, знаеш, докато се установи една практика, винаги има някакви интересни неща. Извадил съм така любопитни, вярвам, че ще бъде интересно. Да, за анестезията и аз мога да ти разкажа за мой случай, но сега няма да се впускаме в мой случай всеки път. Кажи, ако е нещо интересно. Ами интересно беше, да, трябваше да ми бият анестезия и ми казаха по най-бързия начин качваш краката горе на масата и аз казвам, да, разбира се. А ти не разбра къде горе или? Не, разбрах, аз съм седнала. Да. Бият и казват, давай, бързо! И аз правя така, хоп, единия краките, давай другия и аз. Няма как. Той остана долу. Аз не можех, толкова бързо ме хвана. Беше хванала вече. Да, толкова бързо. Да. И беше спокойно, всичко мина, доволна съм много. Поздравявам всички анестезиолози в България. Да, много важни, много разчитаме на тях. Между другото, той е, може да се каже, свързващото звено между сериозния лекарски екип, не че той е несериозен, но просто е по-близо до пациента, защото може би това е последния образ, който виждаш в съзнание, преди да се отнесеш на някъде и да почне да ти помагат хората. Има един вид такъв, сигурен съм, че си го чувал, но все пак да ти го припомня. Предстои операция, доктора се навежда над пациента и казва: Жоро, така, спокойно сега, това нещо е правено стотици пъти, не се притеснявай, всичко ще бъде наред. И той казва: докторе, аз съм Иван. Той казва: знам бе, не говоря на теб, на себе си го казвам. Ами да, трябва да се успокои. Анестезиолога просто да си вдъхне малко кураж. Преди да кажем следващия международен ден, искаш ли да се потопим в страхотен ден с музика? Искам. Айде. Потапяме. Страхотен ден, избрах си очи. Страхотен ден, навън вали. Страхотен ден, тук има небе. Страхотен ден на цветове. Слънчевия живот аз избрах за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен ден. Страхотен ден, а там долу е мрак. Страхотен ден, избрах си пак. Страхотен ден, виж погледни. Страхотен ден, ти избери. Слънчевият живот аз избрах за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен ден. Този ден страхотен и ти си страхотен. Направи ме сега своя избор до живота между нечувани хитов, сложна синтеза. Живота формулирай си в простичка теза. Забил в земята поглед, не падай на колене. На кой се пада да те вдъхновява? На мен е романтик, критик, лаик или кретен. Всички сте страхотни, изберете си ден. Изберете си ден. Направи ме сега своя избор до живота между нечувани хитов, сложна синтеза. Живота формулирай си в простичка теза. Забил в земята поглед, не падай на колене. На кой се пада да те вдъхновява? На мен е романтик, критик, лаик или кретен. Всички сте страхотни, изберете си ден. Не искам долната земя. Слънчевият живот аз избрах за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце за светлите неща. Аз избрах страхотен ден. Слънчевия живот аз избрах за мен. Не харесвам долната земя. Аз избрах си сърце
Страхотен ден. Страхотен ден. Попяхме и ние с теб в студиото. Да. Мислех, че ще станеш да танцуваш, но ти се ограничи явно. Клекнала, не мога. Явно она анестезия. Она анестезия още и държи левия крак на Дани. Клекнала. Между другото, до утре трябва да я отпусне, защото утре 17-ти, голямата дата. Спектакъла Паисий на ансамбъл Българе. 20 часа. НДК. Значи има още 4 места, ако искате. 4 до 5 максимум. До 5 максимум. Да. Значи, може би едно семейство, ако се пребори, ако не, който взел, както се казва. Точно така. За утре кръка и ще е струна. Ще ги разиграеш, нали? Да, задължително. За утре не знам, но за днес е Международния ден на шефа. Аз сега се чуда как да го приемам това, като Международния ден на шефа като ръководител, Да. лидер или шеф, нали шеф е готвач. Не готвач, ами този Да. главния в кухнята. Главният готвач. Да, главният готвач. Вероятно си има пред като началник, нали? Може би за готвачите си има друг ден. Трябва Може да отворим би. тефтера да видим. Сигурен съм, че е друг ден. Това не е кулинарно Ами определение. чакай, като кажеш да отворим, дай да отворим, пак да видим. На кой шеф? На кой шеф точно? Да. За какво става въпрос? Не, вероятно Дани от вас ще бъде оформено по друг начин, като Да, имаш право, но нали Като шеф отбелязване. идва от... от шеф и кройка, идва, но с В. Ти го казваш, той означава нещо друго. Всъщност идва от Америка и това е малко от тия измислените чествания, които ние някакси си присвояваме напоследък, колко да отбелязваме нещо. Но не е много старо честване. Ами дай тогава да 50 честваме години. Дай. нещо хубаво българско и то е празника на град Правец. Ето, Правец. Ето. Живи и здрави да сте. Дани има една приказка, ще ви чакам на хорото, ли какво беше? Да, ще ви чакам Ще ви чакам на хорото. Да. Не мога да ви чака, защото ще ви чака на ансамбъл Българе утре на спектакъл Паисий. Така че другия път. Казвам в ти още Правец. нещо хубаво. Я. 1981 официално откриване на паметниците на Хан Аспарух в Добрич и Изперих. Да, аз го помня. Това между другото. Изперих. В Изперих, Това да колко ти е кажа, далече? далече наистина, това е след Разград, но Изперих, първата българска зарядна станция за електромобил, я изобрети един пич Теди, поздравявам го от Изперих. Първата преобразувана кола с двигател, на която той изхвърли двигателя, една малка количка, махне двигателя и сложи електромотор, негово дело, сам с двете си ръце. Той е възпитаник в Франция, Германия, технически университети. Естествено, мозъка му, човешки, ако работиме ние нормално с 10% от капацитета си, него е с 22 примерно. Сещаш се, защото той със сигурност няма 30 години. И нещата, които ти говоря, случваха преди 5-6 поне. Да не казвам и повече, но така, Изперих. Не е за подценява, честит празник и на моите познати там покрай Теди също. Други град, кой каза? Добрич. Да. Миро е от Не Добрич. е Добрич. Не е ли от Добрич? Съм ти казала Добрич. Еми добре, Друго който и нещо да ми каза, каза, Добрич. честит празник, Да, където и да сме. честит празник, да. Сега ще видим в рекламата, ще си издадем пастата, че вече искам да хапна. Дани вика, оставате шоколад по зъбите, чакай рекламата и така, както и да е. Дайте сега рекламите да видим и после сме тук. Като опция. Продължаваме след рекламите с усмивки. Тук при нас е Радо Шоу, Радослав Стоименов. Добро утро ти казваме, наш стар познайник. За мен е много приятно да те видя тук. Сигурна съм, че и за Стефан. Да, здравейте, здравей Дани, здравей Стефан. Много ми е приятно, че отново съм в Българе, даже покрай тази инициатива за юбилея, която е всъщност на директора на Дома на културата Искър Евгения Михайлова. Почнах да се обаждат и други телевизии. Аз казах не първо, знаете, че аз в Българе, това е моята премиера. Оттам нататък за другите ще видя, викам дали ще стана, дали няма, малко трудно, но сега вашия час е много така поносим, вече не толкова радо. И така с много удоволствие и всички вече са заредени, които гледат. Поздравявам ви, гледайте, даже и повторенията, защото има и до вечер и през нощта, така че... Така е. Да. Добре дошъл, 60-ти номер. Така, аз го измислих, защото те казаха, дай да направим някаква закачка в афиша, така да стане нещо интересно. И аз винаги се майтапа, когато дойде рождение ден и казвам, добре, дошъл 60-ти номер, нали? Да.
Да. 60-ти номер обаче и друг юбилей честваме. Застъпват се двата. Да, 35 години на сцената. Не мога да повярвам. И като ме питат някой път, между другото, когато бях и при Гала, тогава тя ми зададе същия въпрос. Какво не си правил, Радо? И аз казвам, не съм карал само кънки на лед, защото не са ми ги дали. Значи може да сътвориш една изненада с кънките на лед. Да, една фигура така хубаво, да. Каза обаче тези 35 години сигурно са минали така като едно мигване. Повей такъв, като един полъх, така ги усещам някак си. Искаш ли да се върнем малко в началото? Ти си казвал в други интервюта, разбира се, за толкова години, но това шоу към името... Защо е шоу сега? Защо е шоу? Сега ще кажа. Защото, какво значи шоу? Представям се, атракция. И аз исках така да се представям в така добрата, веселата светлина на музикалната атракция. Затова го направихме така, нали? Да. Да не става радо атракцията, а радо шоу, нали, примерно, което е. Сега, преди да продължим разговора, ще пуснем едно видео да видим и продължаваме след това. На хорото тя се заглежда в мен, луда млада търси красив ерген. Но седенки свига ми с очи, че ме иска, то си личи. На хорото тя се заглежда в мен, луда млада търси красив ерген. По седенки свига ми с очи, че ме иска, то си личи. Малка мома, но с голям мерак, търси своя мил, търси свой юнак. Тя улучила е в целта, аз ще й разкрия любовта. Малка мома, но с голям мерак, търси своя мил, търси свой юнак. Тя улучила е в целта, аз ще й разкрия любовта. Ето шоу откъде идва. Да, хубави спомени, интересни истории разказваш по времето на заснемането на този клип. Да. Този клип е сниман с ансамбъл София 6, за което им благодаря, и тогава Нестор Несторов, там техния ръководител, каза, ми почерпи, казва ансамбъл тук, и аз какво да направя, взимам това кебабчета, готови, те имат там скара, всичко, и един падре му казват от ансамбъл, той вика, айде, аз сега ще печа, ще направя това, ама не знам какво пече, какво прави, отиваме, аз взех над 100 и колко кебабчета, викам, айде поне по 2 да има или по 3 на хората, нещо много намаляха. Една вика, падре вика, едно пече, едно яде, и този вика за това. Да. Аз вика, не съм гладен. Да, аз не съм гладен, но едно викам, ако слагаш едно в джоба, значи вече е идеално. Кажи ни какво да очаква публиката на юбилейния концерт. Сега на юбилейния концерт поканих мои приятели. Умишлено не поканих така много по-известни хора, защото те са от сутрин до вечер по телевизията. Много хора ги гледат, и поканих от цирка. Ще има атракция. Носителката на Икар за цирково изкуство 2023 Лукреция Малевалти. Тя ще направи един страхотен номер с хула-хоп. Това е въртене на обръчи, с едни огньове и там едни други атракции. На шумелия стар бой Айван с магическото шоу Impossible, който направи 10 спектакъла в музикалния театър. Специално ще дойде и той да ни поздрави. Ще бъдат групата на легендарната Вера Джова от сестрия Джови. Те имат една група Трендафилът, моята дамска група на Слада, Вентислав Пенев, легендата, наследник на легендата Костадин Гугов. Той ще изпее македонски песни. Антония Рангелова, знаеш я, една страхотна певица също
ще дойде да ме поздрави. Моя ученик Валентин Велчев, който е носител на много награди от Пирин Фолк, даже издаде и диск, издаде и винилова плоча, въобще. Много наситена програма. Да, и едни много сладки дечица, те, дето им казвам аз, негърчетата, които ще направят кей-поп. Така. Сега много актуалното кей-поп денс такъв. CDR. Може би ще изненадам, хула хоп прави и Дани. Ами да, не се съмнявам, тя може си. Така е. Изненада и мен. Но ти можеш. Аз мога, да. Всичко мога. Разкажи ни, Радо, малко повече и за цирка. Ти го спомена сега, че твоя колежка. Цирка, той е много весело, защото много хора... Между другото, как стана това за цирка, ще кажа, защото не съм го казвал. На 50 годишнината играх тогава в цирка на Драго и на Силвестър. Имаше цирк на сцена, имаше на Шапито. Извикаха ме в ролята на клоуна. Да, изиграх го, всичко беше прекрасно и казвам, сигурно това ще ми бъде цирковото така... гастролиране. Оказва се, че звъни ми Драго и казва: ти какво правиш у вас? И аз се стягай, няма кой да играе тук, няма клоуни, няма не знам си какво. Затварям си телефона, обаждам се на шефа и отивай да играеш. Аз в първи момент той им обича така, малко наставнически, но е прав, разбира се, човека. И след малко ми звъни шефа на този цирк Колозеум. Между другото, това е много хубав цирк и всички искам да ги поканя, защото това е, след големия академичен цирк, това е втория цирк, който е голям, с много голяма програма, с хубави дресури, с всичко. Не така само зоо, покажи се, скрий се, дето има една. Там работят, те са наследници на цирковата фамилия Валдемар, която е италианци. И се работи много професионално и обадиха ми се. Отивам аз, трябваше да направя от днеска за утре. Отидах в складовете там, където да видя за реквизита. Оказва се, че никакъв реквизит, само една корона и един постамент имаше. Ма къде е реквизита? Ми вика, го изхвърлихме. Бе, как може, викам така, бе? Тук всичко изхвърлим. Вика, ти що не си го взе, когато беше това? Ми викам, първо, той не беше мой този реквизит. Нали това? И какво да направя? Моя приятел Митко Обощара с ръчни ръце, защото той е невероятен. Оставя си човека работата, 3-4 часа, лепи там яйцата, силикони, абе всичко направи. Да може да имаш... Да, мога да имам реквизита, защото те са и такива малки неща, но той е малко такава сръткава работа, дето се казва. Аз не съм много от тея, малко пречат ми ръцете. Аз мога художествено други неща да направя, да такова, но тея като лепа, веднъж даже един приятел нещо с едни плочки да ми помогна. Аз като ги напих, те всичките се щупиха. Той вика, ако така продължаваш. Да, вика, трябва втора партида да купа. И аз затова реших, че няма. И всъщност играем доста. Бяхме на турне в северо-западна България, в Враца, в Монтана, в Видин. Много ми хареса там Видин, Дунава. Така отдавна не бях идвал. Даже там преди години много често ме канеха в един бар и той и сега е затворен, разбира се. Телеграф Капия се казваше, сега мога да го кажа, защото това. Но оттам минах през Ловеч, града на Липите, Плевен също и сега отново в София. Сега сме, между другото, в Надежда. Това е на Ханко брат, където е спирката на метрото. Вляво е парка, в самия парк. Така, сега има представление, може могат да дойдат хората. От сряда до неделя са, сряда, четвъртък, петък от 6:30, събота и неделя от 4:30. Удобно е, програмата е наистина много добра и аз се радвам, че в такава програма. Обичам да играя когато играеш ти много добре знаеш, че е ансамбъл, когато е с много хора, всичко е на място, всеки да знае какво прави. Защото имало някой път някакви проблеми, отидеш отзад зад кулисите, то е такава лудница, че не знаеш какво става, кой хваща, кой излиза, какво става. Нещо невероятно. Ти просто от нерви не можеш да излезеш да играеш. Тук всеки знае. Той е постамент, тая стойката, всеки знае какво да направи. И с много голямо удоволствие играе. Може би изиграх вече 70 спектакъла. Не съм мислил, така да бъде. Значи, ето, че получава се, за да продължавате да го правите. Да. Искаш ли малко да разчепкаме тая роля на клоуна? Да. Каква елегантна дума вмъкнах, разчепкаме. Но някак си е като абсолютно нормална даденост в представлението на цирк да има клоун, който весели, всичко е лековато и сякаш тая роля остава малко подценена, просто като присъствие. Дълги години те играят по един друг начин, с мим жестове, тази така постановка, дето е и това представяне, докато ние направихме говоримите репризи, които са много весели, много смешни и всъщност дори една моя приятелка от надвис дойде, която е критик и казва, моля те, когато завърши спектакъл да ми кажеш какъв образ видя, какво стана, аз вече знам какво съм. И тя каза, точно видях
много симпатичния образ на глуповатия клоун, който иска да направи нещо много хубаво, много приятно, но то се получава някакси по малко смешено шантав начин, което е симпатично. Да, точно така, да. И става наистина много приятно. Даже някой път още не е завършила репризата на лисъста. Те почват да пляскат, дори аз почвам да правя балетни миниатюри, което е още по-смешно. Обогатяваш. Да, обогатяваме. Даже този гледа и аз викам, онемя ли? И той така ме гледа водещ, защото не очаква. Нали? Когато играеме, нали, има водещи, с които много импровизацията върви, нали? Други, които са свикнали точ в точ, дето се казва. Но така е. Чувстваш ли се щастлив в тази роля? Ами да. Винаги казват, че клоуна е тъжен. Така казват, като се затвориш в гримьорната, нали, той е един така голям фургон, разбира се, има условия, той е разделен на гримьорни, на всичко. Какво имам? Аз нямам кой знае какво в това. Имам един хладилник, имам един вентилатор, нали, в мисъл от това. Няма, даже телевизор не съм си взел, не ми трябва, но в интерес на истината, така, сега малко, може би така грубоват хумор, но ще го кажа, защото сега при мен всичко е натурално. Нали, започва някаква буря, в един момент вратата се затваря, нали, ти оставаш така, аз лягам така да билото и викам, Боже, Ноевия ковчег тръгна. Защото само шапки, нали, перуки, работи, това около тебе и ти седиш в земята. Това е много интересна работата на цирка по принцип. Как живеят? Те живеят заедно, като едно семейство, пътуват навсякъде заедно, да. Навсякъде. Много са така задружни, правят се чествания, когато има рождени дни, именни, на самия манеж, нали, имат си даже специална маса, която се разгъва, веднага всичко е... Голямо семейство. Добре, когато пътуваш толкова много, какво се случва с дамската вокална група на Слада? Те очакват ли те? Чакай, искаш ли да разкажа още нещо смешно? Да, искам. Как да не искам? С цирка, даже го написах и във вестника, моите приятели. Сега, тъй като когато се мести цирка, все пак майка ми е тук в София, аз трябва да идвам да я виждам и аз за няколко дни веднага това. И аз понеже обичам да пътувам много с влак. Толкова не съм пътувал от години, колкото сега, дали този път. Веднага взимам влака така. И навръщане взимам, за да се върна, обаче трябва да отида в Видине цирка вече, нали. И взимам там така че влака да пристигне 5:10, спектакъл от 6:30. Имам все пак час и половина. Айде да има закъснение 6 часа да дойде, пак, нали, деца казва, ще се справя. Обаче влака някакво закъснение, нали, тогава имаше топли, такива много жеги, много това, карат ги да намалят скоростта. Да, и се оказва, че вече виждам, че влака закъснява, много закъснява. Плюс това около Лакатник ли беше още в началото тук, нещо в един момент така спря изведнъж и се оказва, че добре, че спря, защото не работи семафора, нито зелено, нито червено. А в един момент излетя от другата страна след 10 минути друг влак. Нали, и малко така стана, докато дадат разрешение от София, не знам. И то става така, идва там кондуктор, викам, моля ви, викам, какво става такова? Тя вика, ще пристигнем 8 без 20. Ма как 8 без 20? Викам, в 7 часа, викам, 19 часа, аз трябва да съм там, сам целият град и там кметове, работи, община. Това е невъзможно, казвам и така. И аз викам, сега какво да направя? И оставаме накрая. Аз, едно момче, което работи в чужбина, от Видин там седи, вече в всичко си, влака почти се изпразва, няма други хора. Обаче то няма спиране, разбираш. Идва пак там кондуктор. Какво става? Ами още 12 спирки има. Как 12 спирки? Ма то нямат край, разбираш ли? Дреновец, Метковец, не знам си се на такива. Нали всичко. Полудях, викам, айде това кога да ще свърши тук. След 5 минути, спирка. И отивам в един момент, аз трябва да се облича. Почвам да се обличам. Аз гримирам се така. Да, във влака директно. Отивам на тази кондуктор. Викам, бързо казва, отивам при машиниста. И той гледа момчето и така казва, аз такова нещо не съм виждал. Няма и да видиш, той път кари, викам веднага, ако трябва в цирка влиза и с този влак. И той започна, той вика това, никой няма да те види. Карай. Гледа човека и ние другите всичките гледат. И какво стана? 7:05 успяхме да дойдеме. Обаче, и казвам на момчето, веднага ти вземеш такси, за да може веднага да отидем в цирка, нали то. И така, представям, аз тичам. От тук това куфар, както съм се облекал това. Народ по перона. Аз викам, писта! Цирка почна от перона! Хайде, викам бързо. Те хората ме гледат, викам, да, спектакъла почва от перона, от влак, от това. И хората се побъркаха направо. Веднага взимам това и направо с куфара и с това върхлетях в манежа. Аз влезах от другата страна, където влизат хората. И стана. Класирах 7:15. Да, те така забавиха 10 минути и стана наистина прекрасно. Това ми беше така пожарно и много стресово, защото аз не обичам да закъснявам и винаги трябва човек да се съобразя, особено като си в колектив, но хората разбраха, дори казах на шефката, ако искаш, може да ме глобиш, казвам директно, което естествено тя не ме глоби, но нали, аз съм длъжен да кажа. В края на краищата никой не ти е виновен за това, че
Факт е, че... Много си колоритен. Да, факт е, че е започнало представлението още от перона. Да, от перона и те че... го написаха веднага моите приятели тук от вестниците и там, Радо, може да го викам, напишете го, бе, това е абсолютно истина, едно към едно, аз не лъжа нещо да кажа. Да не го превърнеш в запазена марка и сега да е практика. Няма другите пъти, в интерес не си, като отида там, понеже като си взимах за другите градове, дали там билети, казвам на тази касиерката и тя казва, спокойно, няма да има закъснение, не се притеснявай този път. Те вече знаят. Викам да не стане, пак викам така, тук, защото този път викам ще му уволнят сигурно. Искаш ли, Дани, малко да слезем от сцената, обаче аз знам, че си кулинар. Да. Какво? Другото още нещо мога ли да разкажа, което е също весело? Добре, ти си стоиш на сцената, добре. Да. Защо ще го кажа в този така, в тази връзка? Отивам, нали, да си взема билети и понеже много народа, той вече ще тръгне влак и това викам, извинете, мога ли, викам, да, Радо, те ме познават някой от това. А касиерката, тази, която не тя вика, да, аз ви познах, вие бехте Хиндо Касимов или Васил Попов, викам и двамата заедно. Точно така. Хубаво е. Хубаво, че подсети, но аз не знаех за това. За кулинарните възможности. Да. Разкажи ни, аз съм Радо. гостувал много пъти и там и при Гала и сме правили такива манджи невероятни. Тук няма възможност да се развихреме, но остава ли време? Първо, трябва време за това нещо. Да, трябва време и много неща трябва да се купят и така нататък, но сега в интерес наистина напоследък нямам време толкова за готвене. Повече майка ми се занимава, нали? Тя е пенсионерка и винаги така. Това много обичам, примерно. Ето, аз цял живот, като съм бил много работих в заведения, навсякъде и това. Примерно, като отида, много обичах кашкавал пане и крем карамел, например. Завърташ се през кухнята на заведението. Да, и ако няма, даже нямам настроение, Бог да опрости Наско Самев, така голям бъде, ти си шеф на програмите. И той каже, за Радо трябва веднага да направим. Защото иначе викам, не, пържоли, това нямам така пристрастие към това. Обаче кашкавала и това, викам, затова съм толкова пластичен, станал съм на ластик от този кашкавал. Ето, че помага. Ти каза обаче, освен, че нямаш време да готвиш, ограничил силно и времето за хапване. Каза, че доста си отслабнал. Аз бях отслабнал преди няколко години, така близо 30 и няколко килограма. Малко стана така, някои те ме гледаха, някои викат, ти дали си болен, дали си такова, защото нали лицето се удължава малко, става така. Сега после от нерви с тия простоти там ковид-моби, това и дето бяха, нали, тук, то те нервира и само тичам за тримончем в магазина. Да се подсилваш. Да, с бомбоните има предвид, защото много ги обичам за подсилване и за такова. И айде, пак се 30 кила отслабнах, па някъде към 20 да върнах. Сега пак почнах покрай цирка, доста пак, вече 7-8 килограма. Сега пак надолу. Да, надолу. Даже си взех един кантар електронен, защото дълги години имах един кантар от тези старите, ма той работеше между другото. Да, с стрелката, да. И много вярно показваше. Обаче, откакто взех електронния кантар, всеки път с по 200-300 грама надолу, викам, вече не ти харесва това с стрелката. Подарих го там на едни други хора, викам, ето, вземете, може да го ползвате. Подарявам всичко. Даже преди една седмица с майка ми седим и имаше няколко дни почивка от цирка, докато се премести. Тя вика, трябва нещо, трябва нови органче или какво ли това? Викам, давай, само дай ми на мене идеята. Айде за нея нови органче, възглавници и пухини, не знам какво чак, халата за баня, всичко вече какво. Тя легна и викам, казаларската царица, ще живееш до 100 години. Ужас! Нека да е жива и здрава. Да е жива и здрава. И да ти прави крем карамел. Знаем и за това. Виж, тя вече крем карамел не прави, минаваме на по-леки работи. Плодове, такива гледаме повечето. Това някой път трябва много да внимавам, защото вече съм много на ръба и да не прескоча, деца вика ръба оттатък, да не взема да падна. Докато там винаги като ходим на разни изследвания, тя вика, внимавай, защото трябва да почна да пише лекарства вече. Викам, не, лекарства няма да пишеме, но все пак не мога да ти обещая. Даже в най-лошия случай, понеже в цирка имаме игри с децата и аз каква награда и намерих едни близалки, които са опаковани. Ама много интересно изглеждат. Никой не знае, че вътре е близалка. И дамата, и няма, и те целият цирк. Радо, дай близалки малко, аз само хвърлям по това. Айде и на мене една, викам. Така, една близалка нищо не е. Нищо не е. И накрая става нещо, Не, ти си активен човек. Освен това, ние с Дани няколко пъти сме коментирали тук, че духа и настроението
Така като и хода на въобще преглед, заряда. се оказа, че тая докторка, която е там сърдечната и на ехографа, и тя вика, аз ти се чуда откъде вика тая енергия и това всичко това. Да. Ми вика, аз съм била, аз съм била на всичките ти заведения на първия ред и почва да ми изрежда. Така ли? Вика, сега какво ще кажеш? Ми вика, сега сме малко закрепили положението. И това е добре, вика. Да. А ти така визуално не я ли разпозна? Ами тя така доста се поналяла и тя малко станала като топчица. Сега не искам да спирай близалките, защото си дала и на нея, очевидно. Да, вика ми, тая е похапвала яко на първата маса. Ох, Радо, благодарим ти. Успех утре на концерта. 60-ти номер и 35 години на сцена. Да, утре в 19 часа в Дом на културата Искър да заповядат всички. Входа е свободен. Надявам се, че ще има места и ще се получи страхотно шоу. Да, един страхотен концерт, където всички ще се насладат. А ние, уважаеми зрители, ще продължим след рекламите. Национален фолклорен ансамбъл Българе и Димитър Селенски представят театрално-танцов спектакъл, посветен на 300 годишнината от рождението на Паисий Хилендарски. С невероятната си зрелищност и драматично въздействие, спектакълът оставя усещането за невиждана досега визия и разтърсваща дълбочина. София, 17 октомври, зала 1 на Национален дворец на културата, 20 часа. Билети на касата на НДК и в мрежата на ивенти. Вълнувам се много. Спокойно. За утре за ти спектакъл. Си печена. Да, благодаря. Така е. Няма да правиш хула хоп. Не хула хоп. Как ти дойде на къла това да кажеш, че мога хула хоп? Аз знам, че можеш, защото ти можеш всичко. Така, добре, благодаря. Добре, че не ти върнах, че и ти можеш. Аз също мога хула хоп, между другото. Верно? Да. Готино. Ако не си опира главата тук в тавана, ще да ти покажа. Ако ме изтегли нагоре трапеца. Да. Слизане с въртене, с пирует, огън в устата, огън в ушите. Охо, от всякъде огън. Просто огнена зодия. Ти коя зодия си, Дани? Аз как не съм да питал сега? Близнаци. Близнаци. Значи всеки ден е различна идентичност. Да, тук не видя ли? Да, направи впечатление. Говорим едни неща. На другия ден като новост ги приемаш. Така ли мислиш? Има нещо. Чакай аз да се законтрол. Сега не съм тук за да скърца тази облегалка от подпиране. Добре, сега продължаваме с рубриката. Разрешаваш ли? Да. Абсолютно. С рубриката Българка съм продължаваме и днес ще говорим за българските билки. Българските билки са над 3600 вида. В България изнасяме за цяла Европа. Също тези растителни продукти достигат и до Америка и до Африка, което е голяма гордост за нас, българите. То е едно от най-важните и хубави неща, които притежаваме ние, освен природата, фолклора, пак ще си кажа, така и билките, които са част от природата. Изумяваш, аз не знаех за това нещо. Не знаеш ли? Не. Да, Той знам, че изнасяме, но чак пък такава гордост национална не знаех, че са, нали? Просто като продукт. Искаш ли да пусна едно видео на живо в Инстаграм, докато ти си водиш рубриката, аз да си снимам? Да, не как да не искам. Добре, давай, пускам. Така, започваме с жълтия кантарион. Той е сред най-тачените билки в България и има дълга история на традиционна употреба поради лечебните си ефекти върху нервната система. По нашите земи се среща още с имената порезниче. Здравейте! Здравейте! Шуплека, звъника, яновче, сечен обиле и пелешника. Разпространено е из цялата страна. Билката се среща на 2000 метра над надморска височина, не над надморска височина и се бере през лятото от Енювден до август месец. Разбрахте за нервната система, много добре действа. Продължаваме с бял равнец. Той е сред най-популярните билки в народната медицина, използван като лек за най-честите здравословни проблеми на жените. Също така се прилага за подпомагане на храносмилането и облегчаване на стомашно-чревния дискомфорт. В България наричан още пачи пера и гущерка. Пачи пера предполагам, че защото такава му е формата, вие я видяхте преди малко. Може да бъде открито на 3500 метра надморска височина и цвета се бере през летния период, когато е в пълен разцвет. Продължаваме с омайничето, за него съм сигурна, че ще ти бъде интересно. В нашите народни традиции, рано сутрин на Енювден, момите го берат заедно с любичето, с надеждата да срещнат истинската любов.
Според преданията, то притежава силата да прогонва злите сили и да предпазва от отровни змии и бесни кучета. Казва се, че може да лекува от разстояние, като овчарите са връзвали китка на омайниче на шията на овцете, за да им бъдат здрави очите. И това дали е вярно? Да, правили са го. Така ли? Да. Ами то виж как се казва омайниче. За омайване, за любов, за... така са го ползвали хората. Или просто... Вероятно оттам идва и името. Да не е популярната билка, която... Не, не. Така лекичко. Така, нарича се още смърдушка. Разбираш? Да, значи... Да, гребни. Няма кой да го пуши. И зайча стъпка. Зайча стъпка, защо? Нерде това, нерде онова. Айде обясни ми. Да, бере се през септември и октомври месец. Продължаваме с котешката стъпка. Известна е още като билката на Левски, защото дяконът я използва като панацея за всичко. В тефтерчето на революционера тази билка била записана наред с няколко други и е била една от най-често употребяваните от него. Билката му станала верен помощник в процеса на лечението на рани и възстановяване на тъкани. Казва се, че Левски се е запознал с лечебните ефекти на котешката стъпка от своята майка Гина Кунчева, което няма нищо странно. Да. Ние се запознаваме от нашите родители с всички неща, но е интересно за колко много неща действат нашите билки в България. И 100% ние не знаем точно за какво ще действат. Да. Примерно сега те боли глава, чай от еди, какво си би било полезно, но ти не знаеш и си те боли. Също срещаното име, другото срещано име е див босилик и черновръх. Ако навсякъде в България по различен начин се казва, разпространено е в Стара планина и в Родопите и се бере по време на цъфтежа, който е през лятото. Страшниче. Продължаваме с страшничето, известно сред билките в България със своите успокоителни свойства. В народната медицина то се използва при страх и оплаха, като има способността да връща душевното равновесие. Също помага за инфекции на белия дроб, астма, грип и плеврит. Известно е още и с името изтръвниче. Среща се из цялата страна, като достига до 1700 метра надморска височина. Много високо. Да. Тук за това растение ще ти кажа, че е в списъка на защитените лечебни растения и не може да се бере. Да се спазва. Точно така, да. Ами, то може би не е силно разпознаваемо и затова не е засегнато, иначе знаеш, че... Не е силно засегнато, да. Да. То е и тревисто. Еделвайс е защитен и забранен, Да. но чат-пат го видя в някои хербарии. Ами не е хубаво. Не е добре. Не е хубаво да гледам там. Синята жлъчка. Продължавам. Какви сте имена ти направо? Ама има ги, моля ти се. Ето ви, виждал си го хиляди пъти. Да. Нали? Е известна още като циркония, растение, което се прилага в билковата медицина за различни цели. Традиционно се използва като тоник за черния дроб. Виж колко Не хубаво. знаех. Това го, виж как го подминаваме направо. Защото това е много разпространено, тази билка специално. Още се казва и синя млечка. Синя млечка, така може аз да не знаех, че е билка. Мислех, че си е някакво такова полско буренче. Полски бурен. Да. Не, той помага за... Прочети и за него. Да. Очанка. Очанка? Да. Сега, натурален лек при възпаление и дразнене на очите, както може и да се досетиш от името. Да. Конюктивит, сухота в очите и умора, както подсказва името му. На същата билка се казва и сърцебум. Сърцеболово биле. Сърцеболово? Да, точно така. Искам някой път да погледна в сценария на Дани, защото съм убеден, че повече неща си ги измисля, но нека сега продължи, моля те. Растението се използва още в народната медицина и при респираторни заболявания, като синузит. Какво сега не ти хареса? Не, шегувам се. Така, за да разтоваря обстановката след забакването, нали? Благодаря ти. Много е мило това. Нека, имаш ли още нещо да представиш или искаш да коментираме? Имам си една заключителна. Гледай. Какво? За малко само. Видя ли какво ме каза? Не. Ставай да се упражняваш. Опит за изправяне. Опит за изправяне? Малко ще поизправя. Да, внимателно. Леко насам, натам. Нагоре. Така, надолу. Добре. Значи важно е. Ето, готов съм. През това време аз ще кажа, че билките в България и тяхната лечебна сила са пленили сърцата и умовете на онези, които търсят цялостно благополучие чрез природни средства. Сигурна съм, че от природата и медицината всичко тръгва оттам. Всичко тръгва оттам. И пак отиваме до това колко сме незапознати. Да. Сега, аз се шегувам, обаче Дани тук с този материал от 10 неща, за 5 или 6 от тях абсолютно ми отвори очите, защото
няма откъде, т.е. няма откъде. Тая информация, тя си е широко достъпна. Който се интересува, нали, може да се задълбае така и да си намери, но хубаво е така, като ти е поднесена, синтезирана, нали, сдъвкана. И аз типично по-български на баничката така по-мекичкото да отбера, обаче аз обичам и хрупкавото на баницата. Нали? Знаеш, че и след всяка... Не всяка, но след някои болести, като те изписват от болницата и ти казват, отиваш в Борова гора, седиш там 2-3 дни, ще бъде по-добър резултат. Знаеш ли, че под Бреза въздуха и чистотата на въздуха е такъв, като в операционна зала? Не знаех. Това е. Да, това е факт. Под дървото. Да, под дървото Бреза. А пък знаеш ли, от години го правят това нещо. Мисля, че в някакъв руски сайт прочетох. В пролета, в определен период, когато все още не е започнало да се раззеленява короната на Брезата. Така? Може би на около половин метър от земята се пробива дупка. Малка дупка, но не съвсем малка, може би сантиметър диаметър. И през тръбичка се точи малко от брезовия сок. Прави се на голямо дърво, за да не навредиш на дървото, нали? Да не усети тази интервенция. Преди да е започнало да изстрелва тия сокове от корените към листата. И този сок много е вкусен. Той е като мътна вода, си го представи. Нещо такова, така изглежда. Супер много полезни свойства. Но ти ако не знаеш как ще се сетиш, нали, да чоплиш в кората, да пиеш. Да, благодаря ти. За смолата и за дъвката знаеш на бора. И куп такива други. Аз като дете, понеже постоянно, особено летата, всеки ден в гората, значи познавах сигурно 30 вида гъби. 50 вида билки. Сега знам 2 гъби и 3 билки и това е. Как те откъсва просто времето, нали? Съвсем друго да ти отиват интересите, познанията и тази памет. Понякога имаш памет за някакви абсолютни глупости, нали, които са станали преди 30 години, а за някакви съществени неща просто ти излизат от съзнанието. Аз съм сигурна, че ако отидеш в гората и видиш някаква гъба, може би ще се пресетиш каква е. Ще ти дойде на акъла, ще се пресетиш за някакви усещания. Със сигурност знам ядлива или не. Да. Но аз съм много често в гората. Уикендите задължително, когато успявам и през седмицата, връзката е друга някакси. Сега обикновено ти отидеш в гората, нали? Малко да си продухам главата, да си поразтоваря. Значи ти не отиваш с това да се запознаеш, да се прегърнете с тази гора, да усетиш ритмите, да чуеш шумовете, да си част от нея. Ти отиваш да ползваш за кошче, да си изфърлиш там негативите. И по-различно е. Просто е по-различно. От това с билките знам, разбира се, че събираме. Тук има акции за изкупуване, много изнасяме, тъй като ние нямаме тази консумация. Може да си позволим да изнасяме. Не знаех, че толкова се славим с това. Много. Да, това е супер. От това голямо разнообразие, аз съм ти казал, че в основата на това нашия мед да е толкова хубав. Нали, просто пчелите посещават толкова много култури и такъв микс правят от тези вкусове, които събират, че просто нашия и сръбския мед, нали, е единствения, който има тия вкусови качества и въобще съдържа тия Менделевата таблица. Просто всички хранителни вещества. Да. Докато, примерно, най-големият производител в Европа е Испания на мед. Няма тия качества меда. Те количества имат много. Гърците също правят много мед. Той все едно ядеш сладко от портокал. Там са определени култури. Да. Докато нашия, не говоря за тия монофлорните, примерно акация или липа или нещо такова, но букета ни, който е там, просто ти всичко. Гръмваш тази експлозия от вкус, който хапваш, затова е много разпознаваем нашия мед, много е вкусен. Сега пак тук скоро аз отплесвам така в моята насока. Чудесно, интересно. Има едни брожения срещу вноса на украинския мед, вноса на китайския мед. Медове, които те могат да ни осигурят много голямо количество, обаче той далеч не е този мед. А този мед тук се бутилира, или там как се нарича, бурканизира и се представя за наш мед. Да. И да не говорим, айде ти лъжиш вътрешния потребител, ти ще познаеш, може би, нали, кой мед какъв е, или поне няма ти така вкусен, докато ние си слагаме името, пишем произведено в България и го изнасяме и в Европа. А той не е точно този мед, пак го няма баланса, пак и така и така. То не е за едно борба нещо. За оцеляване, не, за всичко. Това е за всичко. Така,
Да не навлизаме така няма, в няма да го решим, но не ни пречи така да го изкоментираме. Но за да запазиме положителния заряд, с какво ще го запазим? Сега ще ви говоря за опойките. Някои любопитни опойки от древността насам. Чак па толкова положителен заряд няма в това. Нали? Но пък ще е интересно и любопитно някакви неща. Напредването на медицината е много интересно това. С напредването на медицината сега е съвсем различно. Нали? Говорихме за тези отношения между анестезиолог и пациент. Въобще сега нивото на медицината е такова и то ежедневно се развива. Нали? Че вече тия методи ни се струват малко, за които сега ще говоря, ни се струват малко смехотворни. И си казваш, вау, но то някъде ти остава в съзнанието и е готино, като съберете на компания да кажеш, ти знаеш ли, че еди какво си. Сега ми хрумва, като говорим за билките, говорим за меда и преди да заговорим за опойките, утре ще ни гостува един доктор-специалист, Алена Гъркова, която е много за и много така прокламира идеята за превенциите, особено сега, примерно, против грипа, грипната вълна, която идва с зимата. Тя изключително много насърчава ползването на билки, отвари, чайове, миксове и така нататък. Сигурно тази информация ще бъде много интересна, която ти беше подготвила. Но сега пък на теб ще ти бъде много интересна тази. Защото първо, значи да направим едно разделение между всъщност, опойката е едно общо обезболяване, което изключва и съзнанието ти. Нали, това означава абсолютно да се, да не казвам нещо по-тежко, но се носи дълбоко заспал. Докато знаеш, че има и такъв вид опойка, която просто обезчувствява дадено място, пиене и кафенце, обезчувствяването е друго. Но, значи, разликата между опойка и анестезия е много лесно. Опойката изключва съзнанието ти, анестезията даден сектор. Не знам, защо постоянно ползвам коляното си, да не помисля някой, че имам проблем с коляното. Просто явно тук ми е удобен така сектор за ръкомахане. Но, много отдавна, 16 век, един английски кораб Мери Роуз потъва, при неясно какви обстоятелства, и после, когато е открит, в неговите каюти са открити цял набор от колби, въженца и изобщо такова едно оборудване, което напомня на стая за мъчение, но всъщност е била лекарския кабинет. Тогава обаче силно впечатление направил един дървен чук голям. Аз бях приготвил един такъв за пържоли от вкъщи, за да ти демонстрирам чука, не е опойката. Нали? Но сега тук не можахме да осигурим нищо друго, освен това, което не се притеснявай. Няма да поставям опойка. Но с дървен чук, Дани, който е такъв квадратен, точно като за пържоли, доста по-голям. Да. Това е бил първият метод за опояване. Ето, нещо е такова. Значи това ти го стоварва един специалист. Дали е ковач, дали е месар, къв не знам, едва ли доктора, но може би и доктора. Ти го шибва в главата, ти изпадаш в безсъзнание и започва хирургическата интервенция. И това всъщност е било метод за опойка много дълго време. Не се шегувам, да. Не се шегувам. После се събуждаш, дай Боже да е успешна операцията, едното те боли от операцията, другото те боли главата. Нали? Просто имало си специфика, имало майстори, които да знаят къде те удари в тила, в слепоочието, нали, нещо. Може би, ако е имало дами, те са казвали сега да не мина си нищо окото, нали, и свиткай ме по-така вертикално от тук. Смеем се и го обръщаме на майтап, но намерили са начин... Намерили са начин да привеждат пациента в спокойно състояние. Защото, както и сега казват зевзеците, опойката е единственият начин пациентът да спре да съветва доктора по време на операцията. Просто го приспива с един чук. Когато човечеството е съзряло до толкова, Дани, да прецени, че с този чук не се получава, аз не съм проучил, но съм сигурен, че имало смъртни случаи. Ако го изпере това по-силно по главата и може да не се събуди, те после казват, не стана операцията, ама не е операцията от ковача. Сигурно има и такива. В последващ етап развитието на медицината помага използването на тези билки, на някои от тези билки, за които ти говори. Ползвала се е гъба, като сюнгер такава, която се накапва се с разни отвари, знаели са съотношения и как точно да те приспат. Това помниш от
едно време от книгите индианците, които през опиум и разни други билки, и сега го има по друга форма, но така иначе това се дава да се диша на пациента и той така е заспивал. Тук парадоксалното е, че понякога, за да стане по-силен и по-бърз ефект, се пали малко огънче в операционната от такива билки и ако доктора се върти там по невнимание, заспива и той. И се отлага операцията, защото просто се приспива и лекаря. разбра тия неща. Има ги, това е достоверна информация, не е шега. Пала си огън, дишат си и си заспиват. Дишат си, да, сигурно видения, това, там са ставали сериозни дружби. Не, като оставим на страна, тук говорим за хирургическа интервенция. Едно време много популярно ампутация на крайници, нали, такива тежки операции. И понякога не успява да се реализира операцията, защото лекарът също е опоен. Чакаме малко, свести се един, свести се другия, нали, намират се варианти, но някак си справяли са се. Та висока смъртност до голяма степен се дължава на ниското ниво на медицината. Но, слава Богу, сега... Сега не е така. Вече преминавам към това, което е... Не е сега, но е така прародителя на съвременната опойка. Когато са видели, че това не е ефикасен метод. Вече чука е отпаднал, тия отвари, кога те приспът, кога не те приспът, те по някой път имат съвсем друг ефект. Търсиме вече по-сериозен опият, който да праща пациента в безсъзнание, да може да му се помогне. Сега идва момента на веселящия газ. Това е диазотния оксид, който пак по странен начин е било открито неговото приложение. Някаква демонстрация е имало едно време в Щатите, на която е присъствал зъболекар. И той си е казал, там от презентиращия, нали, е било споменато, че супер те отпуска, изключва съзнанието ти. И той веднага нещо му прищаква и си го се отнася към неговата дейност. На други ден отива при този, който пропагандира там райския газ и казва, аз съм зъболекар, така и така, дай да опитаме. Ами добре, на кой ще опитаме? Няма желаещи. Той предлага на своите пациенти, никой обаче не иска. Тогава ваденето на зъби е станало като малка. Връзвали ли си така за вратата с... Да, така си вадехме зъбите. Връзва се за вратата, някой отива, отваря и зъба и свърча, нали, на конец. Сега не се ли вадите? Не, сега вече не, Дани. Ти на Еми така ли изброли зъбите? С вратата? Как? Така, защита на детето. Ако гледате, шегуваме се. Благодаря за това пояснение. Пак добре, че не е с чука. Не е с чука. Който видяхме. Но зъболекарът казва, щом няма желащи сред моите пациенти, аз ще бъда пациент. Да. Вика свой колега, който все пак той няма как сам да си го извади. Вдишва от този райски газ, опиянява се, вадат му здрав зъб, защото човека си е бил със здрави зъби, но когато го отпуска опойката, той е бил най-щастливия на света, защото всъщност той е открил безболезнен начин за вадене. Не е усетил абсолютно нищо, независимо, че не го е болял зъба. И това е първата такава официална история, в която започва употребата на райски газ. Сега те не са знаели, че трябва да се смесва в съотношение с кислород. Сега не може да ти кажа точно в какви съотношения, но трябва да се добавя кислород. И на няколко пъти е имало такива почти фатални инциденти, когато може да не се събуди човека, нали, благодарение на това, че не е добавен кислород. Това също е така избегнато. А защо се отбелязва на днешната дата този празник на анестезиолозите? Защото коя година е? Това е 19 век, средата някъде, не мога да ти кажа кога, започват да ползват етерния газ. Нали, вече е по-сериозно приспиване. Пак при вадене на зъби в зъбната хирургия. Така е открит един по-сериозен анестетик, който тотално, нали, вече осигурява спокойствието на пациента от болката и на лекуващия го да не му пречи пациента. По-малко от 10 години след това, един невероятен хирург, Николай Пирогов, прави първата в света полева такава хирургична операция, някаква ампутация е правил на ранен в Кавказската война, която е прави на полеви условия. Значи той има около 50-на вече такива анестезии с етер, т.е. ползва го, знае, че работи, но след това започва да го прилага директно на бойното поле.
Нали, случва се нещо, приспиване, ампутация или операция, хирургична намеса, каквато и да е. За една година, пак говорим за средата на 19 век някъде, за една година е оказал помощ на над 20 000 човек Николай Пирогов, а 8 000 от тези, почти, значи една трета от тях са били ампутации. Просто много сериозно. Тогава, каквото стане, препоръката е режиме и толкова. Погледаш към часовника нервно, да разбирам да се ориентирам към приключване, ли? Къде видя нервно? Да, погледна спокойно, но с стиснати зъби, аз разбрах. разбрах какво аз се паза от чука просто. Не, от чука не, моля ти се, Дани. За Дани само цвете, никога чук. Ти не си ми нужен в опойка. Ти трябваш, нали, да става диалога. Сега какво ще... Ако опойка, по-добре дремни тук и... Нали, виж как обичам да спа. Виж как се загледа. Загледах се в дивана, замислих се дали... Добре, исках и за едно дете да ти кажа първата всъщност родилка, която в пойка ражда. Добре ли го формулирах? Да. Значи, първото дете е родено при опойка на майка му. Да. Това се случва пак в средата на 19 век, аз го разбих то с 19 век и неговата среда. Но това дете се казва Вилхелмина Карстеърс. Запомни това име, защото е важно. Могат да спрени икономици да каже, първото дете родено под опойка на майка му как е? Вилхелмина Карстеърс. По-късно наричана госпожа е анестезия. Тоест, до такава степен са го наричали така това дете, че са се мислили, че се казва анестезия. Дали оттам не идва Анастасия? Това вече не знам. Или да не почваме чак такива широки конспирации. Не знам дали си изпадала примерно при някаква силна болка или при някаква ситуация в такова състояние, в което почти си се отделила от тялото си. Ситуация, да, болка не. При ситуация. Като опоена ли беше? Да, стрес. Не, въобще не знам къде съм. Ама да не е Париж там и полета. Или не? Не. Ти често изпадаш май в такива. По-страхлива съм, да. Да, не си страхлива, бе, Дани, стига. Знаеш какво ми хрумва сега? Защо тия маски, които падат от самолета вместо с кислород, не ги пълнат с райски газ? И всички весело да пристигат. Так, ако пристигнат. Так. Ако не, сме си отишли с усмивка. Не се знае, не дай Боже, но защо трябва да е кислород, имат си съображение. Да. Не знам дали си отиват. Пак се шегуваме се. Да. Не знам дали... Много е тъпо да обясняваме, че се шегуваме. Защо ме прекъсваш четвърти път? Да, извинявай. Мина ми моята смешка вече. Кажи. Ти ми я затапи отгоре. Не. Хората може да си отиват с усмивка, но ти предлагаме ние да си отиваме с усмивка. И утре отново. Моля? Етер имаме ли? Или райски газ? Не, нямаме, но ще тръгнем пеша по улиците. Да, каква усмивка тогава? И утре пак тук, в 10. Никай. Добрият вкус и качество – традиция за вашата трапеза. Хаусбранд. За тези, които разбират.